Значит, там достаточно места. Да. Иди капу. Русский мир новый сезон. Така. Така, съедам. Още една ще покажа. Покажи как ги чистиш. Отварят се. Трудно малко тази ти върз. Някои се крият вътре обаче. Не, не, не. Не, не. Всичко излиза. Наяве. И толкова сръчен стана след 10-та, след 50-та мида. Тренировка. Всичко е в ръцете. Има и сос, ма не се вижда на филма. Тук е вътре. Правим бъркано ядене. Има цели на лук. Макдоналдс. Сигурно. Някои са празни. Излезли са предварително. О, пари, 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 пари. Внимавай. Пари, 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 пари. Внимавай много. Пари, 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 пари. Ето тази се е затворила, не иска да излезе, но... Имаме някои... Малко затруднения. Трикове, с които... я изваждаме на бял свят. Браво. Вкусно ли? Много. Не радя.